Здравейте, приятели! Аз съм Габи. А аз съм Лили от Petmo BG. Тук сме, за да ви съобщим, че на метри от парк Геомилев откриваме най-модерния седми поред зоомагазин Petmo. За да зарадваме вас и вашите домашни любимци, ще празнуваме с 7 дни откриване. Очакват ви много изненади. И то какви? 15% на всичко в магазина. Седми магазин, 7 дни. Вече нямаме търпение да заредим, подредим и нагласим всичко в магазина, за да ви посрещнем на 28 април, 10 часа. Побързайте, защото първите 10 дошли в деня на откриването печелят безплатни лакомства или играчки. В седмицата на откриването търсете нашите консултанти в парк Геомилев. Те ще раздават безплатни ваучери, с които ще може да се регистрирате за нашите VIP карти за лоялни клиенти. А всеки дошъл на място в магазина в периода на откриването ще участва в томбола. Очакваме ви на 28 април в 10 часа с много настроение в новият по-голям магазин квартал Редута, улица Атанас Узунов 45. До скоро!